И какво сега? LGBT. Ти кое си от тия всичките? Джендър ли си? Кай че честно се. Джендър ли си? Ама е това е стига. Добре, де, аз нещо да те питам, ама нали... Няма грижи. Ти кога стана... Сещаш се да си падаш по... Защото аз имах една съученичка, тя много кофти там. Семейството и баща и... Аме, сети се, нали, много кофти. Ама там е ясно. Сега, обаче, с тебе се знаем от доста време, нали така? Кажи ми честно, кефът същия ли е и кой е мъжа, кой е жената при вас? То си е, нали, природа, ясно, но честно, първо, изобщо не съм си представил да обърнеш резбата. И още нещо, преди като се обличаше, нали, по-нормално, аз винаги съм си мислил, че брат ми ще те забърше или ай, добре, там някой от неговите приятелчета. Ама навлизане с това са коле. кое е направо? Сори, ама още не те познах. И, и, косата си сменила така драстично. Много къса бе човек. Направо, вау. Оф, не ме, супер си, супер си. На мен по-скоро ми е интересно да ми разкажеш някакви неща. Да те разбера. Накрая ти гледай да не ми хареса, да не взема да стана ясно LGBT и да видиш ти кое е ляво, кое е другото ляво. <laughs> ма етап е, ма е Ти не го ли знаеш, че е вицверно?